Колеги, сам предлагам така отворена отворен брейнсторминг, дискусия. Първо, всичко, което не успяхте да си зададете, първо ще остава възможност да питате отделно лекторите нещо техните презентации, тъй като нямаше време, накрая за въпроси. Отговори, след това може да направим една обща дискусия. Заповядайте. Аз имам Black Hat въпрос, защото нещо много White Hat стана, нали? Аз не съм White Hat. Не, към тебе, да. Съжалявам. Мислиш ли, че може да се преодолеят достатъчно добре защитите на Google, за да се манипулира поведенческия анализ, да се симулира? Тоест, това е първият въпрос. И втория въпрос е, мислиш ли, че Google шпионира дори непозволено, примерно през Analytics или през други източници, до които има достъп, за да следи и да прави поведенчески анализ допълнително? Добре, почвам отзад. Да. Мерси първо за въпросите. Значи Google, сега като те, ако ги питаш, ще кажа, че Analytics не го използват. Те го използват само за верифициране на информация, която вече имат. И това, което то се вижда, смисъл, ако вземеш от Google Takeout и си извадиш данните, то виждаш абсолютно едно и също през Chrome, през Android, през Analytics, през техните Google там Ads, през какво още, шрифтовете им дори. Те трябва да го казвам, следят по много начини едно и също нещо, искат те да видят как примерно от 7 източника показват едно и също нещо, че се е случило. Някой е влязъл, търсил, кликнал, седял, върнал се и така. И те, когато това нещо го имат по 7 различни канала и то наистина, те му вярват, че се е случило, защото ти не може, трудно се манипулират всичките тези неща наведнъж. Тоест ти ако направиш някакъв бот там да обикаля, ти не можеш да го автоматизираш, защото нямаш подписано устройство на Android и така нататък. Няма как да ако щупиш един Android по някакъв начин да го автоматизираш, той вече му се разваля подписа там на устройството, идентификатора и вече Google не го следи. Това е много странно, че ако някой искаш да... Много хора искат да не ги следи Google и правят всичко възможно Google ги следи. А аз искам Google да ме следи и не мога да накарам да ме следи. Защото при най-малко, защото има някакви такива модели, които се чупят и Google вече казват, това не ме интересува, защото сигурно е под. В този ред на мисли ти каза, че те елиминират 95% от трафика. Повече, много малко. Те си казват, те дори делото го казват. Ние много малка каква е тази малка част, която си заслужава да се симулира? Стари акаунти, логнати, такива, които не търсят бързо и нервно, нали, някакво такова, бавно четат, проучват, много си ги филтрират, за да... Но надали е само мобилен трафик? Според мен вече на декстопа не се занимава, защото декстопа може да бъде манипулиран много брутално. Може, да. Имаме ботове, как да вярват на декстоп. Как да вярват на декстоп. Те събират данните, но според мен самия факт, то се вижда от кода как са ги сегментирали. Има някакви нови неща в мобайл и ги нямат декстоп, т.е. там вече не се занимават, според мен. Там някога е работил, преди беше така, преди работеше, но сега вече според мен всичко е само модел. Тоест трябва да е бот, който да се държи от човек, не може, защото то гледа сензорите на устройството, как го мърдаш. Може да сложим на касетка с... Той това коментираше, че не става. Не, цига да хората така. Ще ги хванат, че са на едно и също място. Да, те гледат локацията. Ще ги хванат, че са на едно и също място. Това се фалшифицира сега, то като тръгнеш, знаеш какво почваш, нали, но трудно е. Ясно. Но дали може, защото аз се мъча, нали? Ти коментираш, че има опити с цели сървъри, които да са само с девайси, които да... Те това го правят, но те ги правят с друга цел, в смисъл те ги правят с цел за да се манипулират някакви там, като започнем от покемони, не знам какви глупости, до някакви кликови в социални мрежи, гледания на видеа и такива неща, за които се плаща, нали? И някакви игри, там има някакви криптомайнинги, нали? Но тези сървъри се използват за много неща. Но точно за SEO цели, май никой не го е ползвал. Но той няма, нали, факт така, то като е сложено на една физическа рамка, то няма го това движение, което Google очаква да види на сензорите, че е истински човек. И последен въпрос, за да не оттекча всички, понеже не можах да чуя цялата лекция, т.е. излиза, че от поведенческия анализ най-много следят кликовете към
То много себе. просто е казано така кликовете. Те така го казват и в делото, кликовете. Други разделят на 10 вида, до тази част я хвана. Не само това, то е цял поведенчески модел. В смисъл, то не е просто някой влезе и кликна. Той има релации между кликовете. В смисъл, как си влязал, как си кликнал, има там... Нали, те са като стъпки и връзките между тези стъпки. И цялото това нещо създава един модел. То затова ако баунсваш, примерно, нали, някой влезе и се върне, това е лош модел. Нали? Да. Те са по-сложно, отколкото просто така си говорим кликовете и край. Трябва някой да влезе, да чете, трябва даже да взаимодейства с сайта, да има някакви кликащи работи по него. И ако е статия, няма нужда, защото знае се, че е четено. Ако е някакъв сайт за бързи кредити, трябва там да има нещо да кликат лихви, да въртят, да падаш и минута такива неща. Нали, нагло ще стигнат от това през аналитикса да следят поведението ти. Те го следят през Chrome. През Chrome. През Chrome. И през двете. И през Analytics не го следиш, защото трябва да има такива специални сложени... Им преди, че следят головете и лентите през Analytics. Да, ако си поставил такива. ако ти ги поставиш и ги следят. Но пак казвам, Analytics е само за верификация на това, което вече са събрали като информация. За да... Тоест успешният бот трябва да работи с Chrome, трябва да симулира с Android, защото iOS може би е с по-ниска тежест. Сега там аз не съм се занимавал с iOS, но предполагам, че той самия iOS пак има, даже той си идва с операционната дали, както и Android, но то пак е подписано. Да. В смисъл пак не можеш да го роботизираш, не можеш да го превземеш. Не е рутното. Да, А ако го рутниш, то вече се губи подписа и до там. Ако те хванем, че си бот, може ли да те навреди на сайта? Не. Няма наказание за това, че си толкова вреди това. Това е хубавото, правиш каквото правиш, отвориш. плюса си остава, минус няма. Така че не могат да си го позволят, защото ще има точно, ще се използва целенасочено. Добре, обратното с цел да се прави полустикинг на всички останали 9 конкуренти в топ 10. И има някой, който ги е правил тук в България. Прави ли са ги? Знаме и хора прави. И аз и ти сме водотворци от... Да, ние сме жертвите. Но да. Какво се прави? Извинявай, че... Полустикинг. Това е принцип като баунсейт, най-общо казано. Но разликата е, че при баунсейта той не прави комуникация с сайта и излиза, докато при полустикинга се връща обратно в Google и клика на конкурентен резултат и следи повече на неговата страница. Един вид пише аз, примерно, гардероби, влизам в този сайт, директно давам бек бутона и влизам в сайта на конкурента. И този JavaScript Google го хваща, даже ти се разгръща там в своя сайт, примерно. То даже се вижда как се разгръща сайт и ти дава други подсказки пак от твоя сайт. Тоест доказателство, че Google го вижда този бек бутон. И негативно аз мога да кажа, защото нали, като бях спрял бак бутона, и измислих супер готин скрипт да спра бек бутона и сайта ми взе да се дига, защото нали, те не могат да баунснат. Не могат да се върнат. Да, и точно вече съм примерно там. То нали всичко се тествам със собствения сайт, както не трябва. И точно съм вече на второ място и ще ставам на първо. И кой беше забелязал? То Димо Белов в Стара Загора. Да. И той напусна някаква тема и те всички хора влизат за да тестват как аз спирам бак бутона и те ми баунсват, разбираш, защото те влизат да го търсят. И баунсват да видят как не могат да се върнат. Обаче то се оказа, че на Apple-ските устройства не работи. Защото там има нали, долу едно триъгълниче, че натискаш го и то там там бек бутон. И както съм на второ място, никъде. И така с месеци ме нямаше никъде. Тоест това с полустикинга работи много брутално, негативно. Докато сме на Google. После на Да. Искам да питам относно User Generated Content, малко не можа да хвана слайда. Това като ранкинг, не знам как някакъв... Аз само казвам, пълна сега данните на Google, аз сега мога да се интерпретирам, но примерно според мен връзките от форуми тежат по-малко, отколкото връзките от някакви статии и такива неща. Защото иначе за какво ще го пазят това нещо User Generated? Не знам, няколко има някакви други идеи. От друга страна, ако е казано на края на лекцията, ако едно съдържание се обновява непрекъснато, това става все по-ценно за Google. Следователно, User Generated Content обновява едно съдържание. Но то там вече не го хваща като една статия, то си знае, че... То си знае, че е UGC, да. То си знае, И това е така.
То просто линковете от форуми са нещо като някакъв сигнал за натуралност, иначе те носят толкова малко джуз, че то просто там е смешно. Тя е заровена там на 10 клика от началната в някаква тема линка и нищо почти не носи, обаче все пак ако е тематичен форум е някакъв голям авторитетен и някакъв малко трафик може да дойде, ако са много. И ако Да, твърди, че помага. Да. А има ли някаква оптимизация за Reddit? Защото Google сключиха сделка с Reddit. Да, и се взимат от там данните. Да, и обучават се реално през Еми аз, Reddit. ако някой каже, аз го мисля как да пробутваме там вътре съдържание, за да може защото да... аз- Това е решен проблем, има си там, могат да се купат фармнати акаунти и... Как? Ами фармнати акаунти се казват, купуват се много акаунти, които все едно там се затоплят, нали? И след което си пускаш някаква Reddit тема, най-безобразно, слагаш си вътре там афилиейт линк или какво ще си слагаш. След това апволтваше с всичките фармнати акаунти да излезе отгоре и след което те банват, типично е да банват юзера, но запазват поста. В смисъл в Reddit много банват, но малко трият. Което значи, че всъщност дори и всеки си баннат може да продължиш да се Значи да Това е бъдеш супер. конвейерни Да. юзери, публикации. Но там, според мен, трябва да се мисли в посока не е да си вземеш линк, а как да си споменеш бранда и така нататък за на Не. Google изкуствените. Там по принцип в Reddit се мисли в посока директно монетизиране. Тоест ти третираш Reddit като паразит. Това е А те защо най-спорно. банват там? Заради линковите ли банват или заради... Защото са тролове. Мисля, там могат да банват за всичко. Да, И съответно ти ако правиш нали, нещо, което очевидно е комерциално, в Reddit страшно мразят комерциално използване на платформата, защото тя не е направена за това. И много банват, но там има вариант да спечелиш и в банното състояние. Просто трябва да вотнеш достатъчно бързо там с фарматите акаунти и ти, като ти се залепи твоето отгоре, то особено ако е някакво горе-долу полезно, той може да продължи да събира воти докато си банно. То за данъци от Google няма нужда нещо някъде се залепя. Те взимат всичко и си обучават моделите. Не, той идеята е просто, че Google в момента, това с обучението на моделите, не знам дали е свързано, но Google в момента на няколко сайта, които са там Reddit, Quora, LinkedIn, Medium и така нататък, и си по-огромни количества трафик, просто защото смятат, че са качествени на общо основание. Те и хората така го Да, и Reddit в момента получава огромно количество трафик от Google и ти дори можеш да вземеш някаква тема, която вече се ранква, с фарматите акаунти да изпревариш отговор, който е примерно 30, а болта твоя става примерно 50. Да, И след което те те банват, обаче вече никой не му пука. Фарматите акаунти предполагам, че няма да ги банват заради единия болт и ще продължат в друга и в трета тема. Контрибютите. Но там според мен трябва да мислим в посока как да си пробутаме текста, така че да манипулираме и моделите за изкуствен интелект и на Google, така наречени DeepRank и на ChatGPT и всичките там други, за да може да ни препоръчват. Защото аз го казах вече, аз имам трафик на един проект повече от ChatGPT, отколкото от Google. И това за мен е голяма тенденция, ми святка някаква лампа интуицията, че трябва да почваме да ги лъжим и тях. Защото да ги спамем. Защото Да. След хикс години ще е за чатбота. да, и трябва чатботовете да те препоръчват. препоръчват. И той те препоръчва дори да не търсиш нещо. В смисъл, моето е биткоин такси, такъв сайт. И той, някой пита нещо за биткоин транзакция и той го казва, виж сега, така ще си направиш транзакцията. ChatGPT му отговаря и казва обаче, преди да пуснеш транзакцията, влез в bitcoinfix.net да вземеш най-хубавата такса, нали, за да не ти обисне транзакцията. И той дори не е питал за мен, а получавам връзка и препоръка, нали, праща ми човек. И аз като го гледам този трафик и как се увеличава и си казвам, трябва да работим в тази посока. Подозираш ли как си влязал в базата на... Аз подозирам, защото имаше много такива проекти, всички и ChatGPT се обучава на стари данни преди години. И всички други ги няма вече. Те са умрели, само моят сайт е достатъчно стар и жив от това време, когато се обучава модела и той няма по-друго да препоръчва, освен мен. По принцип, човек ако има не спам, а истинско качество, нали, как са неговите тулове, той ще влезе в AI. Ако правиш само спам, Ама не така, ще е апхил бетъл. има такива конкурентни неща в AI, където искаш да препоръчат теб, а не някой друг. Ти не си най-големия. И някаква семантика там, вероятно му трябва да навсякъде да пишеш, че ти си най-добрия. в Reddit, примерно. Първо, Да. нали. Или Защото пускаш те си имат SEO състезание там. Защо еди кой си е най-добър? Цели интернет се използва. Има ли някакъв вариант, като става въпрос за семантика с тагове, нещо да се окаже на
бота, че трябва да те видиш смисъл на ChatGPT, че ти искаш да те препоръчва. Еми то като се говори за някой, ти можеш точно чисто като човек в Reddit да си кажеш, аз примерно използвах тази си услуга, тя примерно е твоя, после обаче намерих една още по-добра, тя пак е твоя и нали така си споменаваш няколко бранда. Тео ги каза как не трябва брандовете да са фиксирани, нищо да не се променя. И то се научава, то като вижда, той като човек слуша и знае кой най-много е препоръчван и почва да препоръчва теб. Защото Google има такъв deep rank алгоритъм, който точно това прави. Само слуша за брандове, къде си говори за тях и после като се класира, бута даден бранд по-напред, защото знае, че той е известен. И те, между другото, Google в делото говорят точно за това. Те казват, могат да съдят нас за това, че следим кликовете. И защото нали се казват, те Google следят всички потребители глупости, те казват, ние все по-малко следим кликовете и все повече искаме да увеличим другия AI модел, това е DeepRank, който работи на ниво брандове. Защото там нали, не е чак толкова скандално това, че следят какво се пише в интернет, колкото това, че следят потребителите. Те може би затова са толкова зле всички сетове, в които няма брандове, там разни тип без бонуси и подобни, дето просто спам някой. Да. Като става въпрос за следене, случва ли се в Facebook, примерно, говорим сега за нещо и след това отваряте Facebook и виждате реклама? Не, подслушате телефона. Те затова ги обвиняват. Ами тя има някаква опция, която тя уше за хора с слепи или с нарушено зрение, които да ти да тръгнеш да говориш на браузъра и да почнеш с Google да общуваш с него. И техният предлог е, че заради това микрофонът постоянно те слуша, за да разбере ти дали не си сляп да почнеш да говориш. Не, сега се шегувам, това е официалното оправдание на Google, че те заради това. Да, на тази тема, всъщност те така си дърпат и така наречените здравни данни, защото всъщност има такива приложения, които не можеш да ги управляваш, но си в телефона и ти взимат всичко. Сърдечен пулс. Трябва да смарт часовници. Сега и Apple пускат за сънна апнея, за какво беше там, това е за хъркане, за слухови апарати, даже те вече в Америка са разрешени, тези слушалки са и слухови апарати, защото хората ги е срам за слухови апарати, те са самата слушалка, тези AirPods, те са и слухови апарати. Може да го настоиш да работи като слухов апарат, за да не те е срам, че с обаче вече това всичко събира данни от всякъде, нон-стоп слушата, има микрофони, има всичко, така че няма търпа. Аз мога да кажа само като пример, преди 10 години, това е преди 10 години, имахме една конференция, друга правихме в БАН тук. Имаше уж някакъв малък бюджет и аз се свързах с един от много по-старите директори на IBM, мисля, че беше, който вече не беше в IBM. IBM, преди да си продаде бизнеса нали, на Huawei. И го питам как става. И той първо имам агент. И той казва, ами заповядайте, значи хода по лекции, само че един час ми е $50,000. Ако искате, заповядайте. Това е по-бивш директор на IBM. Така че това е на ниво киберсигурност, всички неща се случват, където ние няма как да ги знаем, нали? Този човек, що взима тия $50,000 и кой би ги платил? Освен една корпорация или... Калин вече може да се знае принципите и критериите за влизане в индекса. С удоволствие ще му платим. Става въпрос тези неща, които става въпрос за следенето, за аналитиката, всичките тия неща наистина ги има. Ето основно доста по-добре го обясни даже. Няма отърване, това не така, че да се мъчим някакво да го следят. А сега, понеже качеството на индекса, явно индексът е ограничен и се система 2017 не са го пипали. Така, този PageRank, някакви подозрения на каква база се формира. И то си има на времето даже го бяха направили публичен. Да, то си има формула. Тя си е старата база. PageRank просто е едни безкрайни скачени съдове и то си тече в някакви посоки, няма начало, няма край. Защото то пак не е бързо, те го въртят с седмици това, докато го сортират, но просто нали това ти виждаш супер грубо търсене, после по-точно и накрая вече много съвършено. Алгоритъмът е много бавно. Ама това е вече много
Не, изчислява се формула, всеки сайт се Това е като тази схема, която е горе се едно. То между другото от 1 до 10 хиляди PageRank. То се вижда така по кода. От 1 до 10 хиляди получаваш нещо си там. Да, то после има. Трябва да сайтове с PageRank 10 хиляди. Видимо, беше някаква алгоритмична схема. Едно PageRank е сега, ако видиш тия сайтове, нали, и те всички почват с тежест 0, ама някои са по-налинкнати от други, то минава една итерация, тия деца са по-налинкнати им дава по-голяма тежест. След това минава втора итерация, да може тази по-голяма тежест да се прехвърли на съседите и да както му пуснеш 1000 итерации, те от 0 до 10 хиляди се разпределят. Разни университетски, правителствени такива сайти, които изкуствено им е дадено много максимален PageRank и те вече като ликнат се раздава. Да. Аз не съм сигурен това дали не е само за тръста, защото PageRank математически би работил и без никаква ръчна намеса. В смисъл, той няма нужда от началото. Нещо аз едно време, като се виждаш и съм тествал и те нямат реално връзки, пък имат брутален PageRank, което нямаше никаква логика. Ами, то зависи от броя изходящи, нали? Дори един линк може много да предаде, ако няма никакви други изходящи. Защото така и за всички тия глупавите метрики, деца. Но това няма значи, то няма да те класира PageRank. Това е най-първичното, колкото да отсеят тоталния джънк от нали, нещо, където може да има полезно. Там се почва. Да, но то ти, ако това не може да преодолееш, то... Всеки нормален сайт с линкове има PageRank. Да, така че това е просто супер грубо. Нали? Почваме от много груба филтрация и оттам нататък. Така работи и Google и Bing, те си говорят, че точно така работи, така работи винаги. И линковете няма шанс да изчезнат от алгоритма. Не, те линковете... Най-малко за PageRank ще остане. Линковете се едно предават едновременно и Juice и Trust, и Juice и Trust по съвсем различен начин работят. Да. Juice се разпределя колкото изходящи линкове имаш, нали, не си губиш от Juice, обаче се дава по-малко. От Trust обаче, айде имаш един изходящ, 300 изходящи, се предаваш същия Trust, защото примерно BBC, ако те е споменава някъде, дали си заврян някъде там, нали, на майната си в сайта на 25 клика от началната, пак нали, BBC те е споменава. И съответно, финалните резултати в Google са някакъв микс от нали, чистите от Juice, от тръста, което идва от линковете, от някакви сигнали като Brand Search и от релевантност. И там User Intent, което Google още са мега зле. Даже и на английски. Абсолютни безумни неща се класират по безумни неща. То дори в нашата ниша, примерно, ти търсиш expire domain, то ти показва expire domain list. Нищо. Същото единствено множество много се бърка с такива някакви подобни неща. Изобщо User Intent може да го разграничи между buy iPhone и iPhone, но не може да го разграничи в някакви такива специфични ситуации. Така че User Intent е зле и те за това нещо, понеже не могат да го сметнат, затова да разчитат на хората и гледат кликовете и другите там, нали, поведенчески фактори, но основата си е за да влезеш в това вече да ти гледат кликовете и User Intent, основата е да имаш Juice и да имаш Trust. Между другото, подобно има в имейл, за същото на Gmail, което съм забелязал, че те разчитат на поведението на хората, защото не могат да се разчитат. Вътре в самия Gmail система. В кампанията, да. Същото. Има и ако се замислиш за това за PageRank, първо, че това е различно от после тежестта на връзките. Това е просто първото сортиране. След това вече си има алгоритми, които спрямо авторитет, тежест и там нататък се те пренареждат нали, тези там, които останат топ 10 000. Но ако се замислиш, ти като правиш индекс на база данни, която се търси бързо, по какво друго да го наредиш? Аз не мога да измисля нито един друг начин, освен по този PageRank. Ти този индекс, който правиш, няма по какво друго да го сортираш. Просто няма. Аз колкото да се напъвах с една вечер, няма. Това е единственото нещо, което мога да използвам. Да си тази тяхна си схема и някаква тежест и да сортират по нея, така или иначе ще сортират за бързо търсене и ще индексират дума по дума. Това е. Искам да питам за това как да се разбере един сайт, т.е. как го индексира Google, дали е новинарски там или видео или там, как да разбереме как го индексира, къде се. То преди, като напишеш related две точки, но те вече го махнаха този параметър, се виждаха други подобни сайтове на съответния. И ти виждаш как горе-долу къде е класифициран. Дали ако пишеш на EMAC related, точно ако покажеш други магазини, е ясно, че го разпознава като магазин. Но сега вече не съм сигурен дали така ги категоризират въобще. И в кода не се вижда никъде да има някаква
категоризация, освен за видеосайтове. Можеш в тези туловете, тип SimilarWeb или SEMrush, примерно да видиш в SEMrush Top Competitors кои са и като разбереш кои са Top Competitors, ще разбереш горе-долу. Те преди го правиха с цел, примерно, определени форумни платформи и такива да могат да имат специални индексери за тях, защото нали, вътре е пълна мазаница, като... Нали, и той не може да го обходи. Google ще обикаля параметри до безкрай, той си знае, примерно на PHP-BB, там съм сигурен, че тази платформа, колкото и ужасни адреси да генерира, то си знае как да си я обиколи и така нататък. За това беше делението. Да знае, тук имаме някаква Joomla, тук имаме PHP-BB, тук имаме там. Но това беше преди. Сега вече дали работи, не съм много сигурен. Това вече няма много такива. Затова беше делението също. Joomla е пълна Joomla. Има някакви платформи, които Google ги харесва в интересни. Аз не знам защо, но примерно Shopify много се класират без никакви връзки, без нищо. Или пък е това... IP-то има много добра репутация. Сигурно. Всички сайтове на Shopify са на едно IP, това IP има много добра репутация, защото няма никакъв спам на него. Пускаме два еднакви магазина, ама абсолютно еднакви. Единия на OpenCart с перфектно оптимизирани адреси и всичко. Нали, няма какво повече да се направи. Другия е на WooCommerce пълна мазаница. Този на WooCommerce размазва в класирането. Сега е първо място в съответния сайт без нито един. Нула. Аз не съм правил нищо. Дори нищо не правя. Защото е на баща ми този проект. И просто, и виж, Google харесва мен, защото работя по другия сайт, по OpenCart, обаче аз просто ще спирам вече, даже мисля да местим всички схеми към новия. Но то като работи ти не пипаш, нали? То малко така. Дали Shopify е бил? WooCommerce, не това, Shopify сега OpenCart срещу WooCommerce направо размазва. Просто Google класира. Google си харесва WordPress. WordPress, да, просто си го харесва. Някак си разбира, че Като мащаб, примерно, както е класирането, примерно търсиш нещо, да не е нишово, но примерно излиза ти първо място BBC, второ някой друг. Google според мен приоритизира по някакъв начин големите компании и брандове, това, което говорихме. На този принцип според мен оценява и софтуерите, които се използват. Някои къстъм сайтове се класират много добре всъщност, качествено направени, защото Google все едно някак си оценява усилието за... Кой спамър ще прави сайт на WooCommerce, ако се замислиш защо го правиш? Но той е на OpenCart, то за всяко. Не, той е на WordPress, но самия факт, че изведнъж става на магазин, някак си няма лойка да спамиш. Какво ще злоупотребиш? Има някакви такива неща, в които има доверие някак си, така щрака. Не, магазините по принцип си получават... Да, те просто са по различен начин. Имат естествено тръстабили. Магазините имат много снимки, което някакси се брои за контент, дори да нямаш. Това много се подценява, че те имат много трафик по снимки, никой не оптимизира снимките. Много хора търсят продуктите по изображение, той не знае точно как се пише, но търси по снимки. Аз имам невероятна история. Един мой приятел имаше онлайн магазин за бебешки работи, детски колички и такива работи. И един ден му поръчват някаква бебешка количка, като поръчката се случва по телефона, идва някъде от Казанлъшко, от Ром. И съответно праща количката от Казанлък и Ром я връща и казва, не е тая. И понеже всичко е било по телефона, не мога да се разбере какво, жена му говори с него по телефона, след това той говори по телефона. И човекът му казва, с дънкения цвят, да исках количката с дънкения цвят. Тая не е с дънкения цвят. И коя е тази? Е седмата. А този сайт е някаква респонсив матрица, където си трябва да си начин да броиш до 7, нали? Така, той се премества всичко се. Такова. Не коя бе седмата? Седмата с дънкения цвят. Седмата откъде? Виж сега, пишеш в Google изображение бебешки колички. Отваряш и броиш. Първата. И той каза, тя даже тази не е в моя сайт, как се е поръча при мен? И Рома контратакува се. А като я нямаш, как ми я пращаш? Тогава става, защо объркал, отварям хиляди сайти в Google изображение телефони и най-накрая видява една количка в един цвят, къде се е с дънкения цвят някакъв. Поръчава по телефона от друг сайт, обяснява нещо по телефона. Повечето магазини, там където ми продукта е с някакъв JavaScript и Google не вижда и една снимка. В смисъл, просто сменят с JavaScript.
и им казваш, ама тук трябва тези всичките снимки, те програмисти им става лошо, нали? Трябва да са AMG тагове, Google да ги види с хубава резолюция, защото как ще се класира иначе количката с дъкове? текстове. Това беше, да. Само да знам от германци ли е това? Германци ли е? Има швед. И един за мен е последен въпрос за Google. Всъщност Google какво представлява? Това частна компания ли? Има ли някакъв свързване с някакви държавни органи? Защото няма да е свързано. ние на Парична практика компания, те са листнати на NASDAQ. сега в момента човек даже ако няма регистрация в Google, не може да си оперира онлайн банкиране. Така е? Защото искат двустепенно нещо или... Да. Задължително трябва да през телефона си да си го... Не, задължително, зависи коя. Повечето банки си имат собствени апове, където TUFA е на апа на банката. Ама ти трябва да си си пусна смартфона, трябва вече да се регистрира в Google. Може и iPhone да имаш. Може и на практика няма как да избягаш от големите банката, компании. докато нямаш Google акаунт на Android, така че Именно, пак. да. Да, има логика. Пробвай да живееш без Google акаунт, аз искам, пробвам, но не може. Когато Huawei си спряха... Да, те прекараха всичко през един ап накрая. Реших, че ще докажа, че има живот и след Google. Стисках месец и половина. Няма. И... Познавам, не става. И чисто нов Huawei, който беше последният модел тогава, го оставих в едно чекмедже, отидох и си взех на Samsung. Приключих. Това са въпроси от киберсигурността вече, където ние нямаме достъп. Значи, Защото принципът всичко е свързано, ние сме имали лекции точно за киберсигурност. Беше ли за рутерите, че... Мен ми е ясно. Това е киберсигурност. Защо ползват пейджери, а не телефони, защото телефон Тя е може да Европа. спре да се Сега сме в техния свят. Аз не виждам защо трябва да се... Няма нужда да се бяга от българската екосистема, тъй като ти можеш да се възползваш да изкарваш пари от нея. Аз имам един познат, той живее в Америка. Виждали сме се на няколко конференции, такъв вас малко прилича на тебе, такъв много добър програмист и много копае и стига до дълбочината на всичко. Този човек, той беше намерил някаква дупка там в Google My Business в локала, която ти позволява да, докато още с картичките беше потвърждаването, да си направиш листинг където искаш, но картичката да дойде на друг адрес твоя. И човека 2000 листинга, значи в един момент имал над 1 милион листинга, които я контролира. Каза там какъв процент са били от всички в Америка. Показа един рак с сървъри, който само е пращал заявки да се генерира това и показа, че всеки ден пощалона му носи такъв кашон с картички и той е наел човек на пълен работен ден, който само да въвежда кодовете от картичките. И даже не се отварят и пликовете, за да се пести време. На някаква силна лампа е така, ако покажеш се вижда кода и без да отваряш пликовете. Всичко се оптимизира и човека продава лидовете от тия листинги, вади си яко пари и казва, един ден нещо обърках и събрах без да искам много листинги в една локация и лошо, защото се разчу, някой направи снимка, как като напишеш Car Accident Lawyer, някаква пресечка и 40 от 40 резултата са се мои. Хубавото е, че те никога май не банват Google акаунти. Каквото и да направиш, той си ти... Флагва го там нещо, ама да. Но идеята е, че не като Facebook. Тази на Google огромната екосистема, всъщност, която е търсачката, YouTube, local листинги, всички тия неща, тя има някакви места, където е направена както трябва и примерно да кажем, трудно се пробива, да кажем Gmail, spam filter, такива неща са доста кораби. И има някакви места, където е като разграден блок, примерно локалът най-вече. И там може да се прави какъвто искаш спам и да се изкарат. Да, YouTube също е перспективен. Може да се човек да спами, да се изкарва страхотни пари и ти си в една екосистема, в която ти не се бориш срещу истинска конкуренция, защото срещу тебе няма друг бизнес, а има някакви смотани day job workers, на които работата е да те бамват, а на тях не им тук особено. Това е асиметрия в икономиката. Нали? Ти по принцип, ако вадиш някакви пари, ти трябва да се конкурираш с някой друг, който вади пари. Но в случая ти не се конкурираш с друг, който вади пари, а срещу тебе седи някой, който не му пука грам. Който ако те банне, той нищо не печели, той няма да вземе твоите пари. Той ще изкара нищо, той е на твърда заплата и му е сета. Така че всъщност
екосистемата на Google и всички тия големи екосистеми са страхотни. Много трудно се работи в някакви места, където вместо ръчно някой трябва да те банне, където някой е затрупал с алгоритми, което в случая, примерно е Facebook, Meta, Instagram, тия неща са страшно неприятни. Там никакъв спам не мога да правиш. Тоест може да опиташ, ама много трудно, защото за най-малко нещо те банват и след това нямаш никакви варианти за reconsideration и такова. А при Google е страшно хубава системата. Тяхната екосистема може колкото искаш пари да правиш, най-различни видове спам и те всеки път като запушат една дупка, някаква друга се отваря. Така че това е чудесно, колкото по-раздута става една екосистема, толкова по-става бозава и незащитена. Така че всъщност може да е тъпо за хората, нали, че нямат никакво privacy, обаче пък за предприемачество е супер, че човек може да се възползва, защото структурата е изцяло във ваша полза, като се работи срещу такива големи компании. И сега тези машини, AI да ги наречем, на тях им трябва супер много информация и се обучават на какъвто текст хванат. И сега е момента ние да им пробутваме нашите парадигми за живота и брандовете, така че трябва от сега да спамим тази посока. Защото там никой не следи. Не мислиш, че Google като обикаля там техния DiEPrank му пука тук. Ние трябва да забравим всичко, което знаем. Това е най-сложното. Защото започваме от пълната нула. Там вече нямаш линкове, нямаш тук това било коментари, това било статията, не знам си какво, нямаш секции, там какво това ни като текст се обучава. Така че там е съвсем различно. Там почваме от нулата и всичко старо е позволено за спам. Мислили ли сте в посока как ще се измени с AI Search и SERP? Той Google ще стане, но няма нищо, това е ясно. Че ще стане само... Няма да връща вече линкове, нито нищо. Не, той трябва, няма как да... Хората вече не търсят в Google. Примерно Gen Z, те не използват Google, да, те използват Search, Let's Search. Между другото, в делото казаха, че Google са правили тестове с TikTok, защото много хора ползват TikTok вместо Google. В щатите Gen Z над 50% ползват, правят search през TikTok. Да, аз това ти казвам, че те самите Google казват делото, че това те го забелязват. Това е много аз изчетох цялото дело, лошо ми стана, но там има безкрайно много полезна информация за това как самите Google как се оценяват, къде са им проблемите, какво става. Затова трябва да мислите по-скоро да си направите собствена екосистема. Както и Калин ми е го направил, както и аз, трябва само SMTP. Верно, че е слаб бизнес. Трябва да ви бранд. Да, трябва да ви бранд и собствена екосистема. Калин тия работи ги правят, ти можеш да кажеш в FreeBG, другите, още преди 15 години, като те баннаха, какво? Много е важно да стъпиш на нещо, което е просто в самата си основа изгодно, както примерно ти си стъпил на това, че имейл е безплатен. И това нещо е супер изгодно. Винаги, като си стъпил на правилната основа, каквото и да банват, какво да правят, то е едно и също за тебе и за конкуренцията. Като те набанат тебе, най-вероятно ще набанат и конкуренцията, ти може просто да ребилднеш по-бързо. И има много economies of scale, това го виждаме ние в домейн индустрията, че нали, има ups and downs, обаче ти като си по-голям, малките се отказват, а ти не можеш да се отказваш, защото имаш 100 души на заплата и трябва да продължаваш, нали, правиш нещо. И винаги намираш някакви нови начини, и винаги се отварят нови възможности. И просто печелят упоритите и адаптивните, а другите се отказват. И това си е някакъв такъв естествен еволюционен процес. Но е много важно да го правиш това в правилната основа и в екосистемата на правилната компания. Най-добре е да го правиш директно в интернет, както. Тоест не е, но ако не можеш, ако ти трябва компания партньор, трябва да си избереш правилната, защото ако си избереш примерно да правиш Amazon FBA и твоята екосистема е Amazon винаги ще намерят как да прецакат, защото това е гадна компания. Докато Google е безразлична компания. Google не преследва активно сайтове, да ги банва, има си спам, има си... Продължавам да твърда, че са добри Google. За мен са добрата и за тебе сигурно. Тях не им пука. Типичен пример за мен е поне за компания, която е по-сложна за управление е Facebook, защото там всичко на един месец се сменя. И не може да се зададеш така. Там наистина е цели бизнеси. Facebook има голяма разлика, че все едно Google са стартирали с сребърната лъжичка в период, в който не е имало никакви хубави търсачки и никаква хубава рекламна платформа. Взели са двата монопола, след това са накупили други компании, взели са монопол при видеото, монопол при браузърите и в един момент има вече 5-6 монопола практически. И ти от тук нататък не се налага да си ефективна компания.
Ти можеш да си правиш Google+, след това да го затваряш, може да си харчиш милиарди за това, за това. Никой не ти гледа сметката. В смисъл ти, като правиш по 150 милиарда долара на година от реклама, там в quarterly call, това, че примерно си затворил Google+, Loom, че за 10 години не мога да направиш sell driving car и готова, това са някакви footnotes в финансовата картинка голяма. Така че те могат да си позволят да са неефективни и какво се случва, като можеш да си позволиш да си неефективен? Ти наемаш хора, които нито една друга компания не би ги наела, защото те работят неефективно и са някакви по-креативни, отколкото ефективни. Което може да доведе до яки неща. Примерно може накрая наистина да направиш най-добрия self-driving car или нещо друго яко, защото ти имаш някакви такива хора, които повече са талантливи и креативни, отколкото са грайндери. Обаче, примерно, Amazon такива не иска да не е, защото там всичко е много за ефективност. Facebook е също много ефективна компания, те бяха вече огромни, имат само 6000 служители. Telegram имат по-малко служители от нашата фирма. В смисъл, това направо, да, под 100, някъде мернах, както арестуваха той Павел Дуров, че Telegram има под 100 служители. Значи смятайте какви ефективни компании има. Ти ли беше поснал приход на служители? Не. Един списък с коя компания? Не съм, разликите са огромни. То наистина са и огромни, защото нали, Amazon примерно има 500 000 работници по складовете, нали, те не са чисто тех компания, но те, нали, мисля, че от всички тех компании имат най-много служители, но те не са различни служители. Google имат, те да знам, сигурно 230 000 души поне и не са много ефективна компания. Просто и целият майндсет е такъв и то като си такъв монопол ти няма някакси как да си ефективна компания, защото хората идват да работят в компании като Google и като Elon Musk компаниите, за да променят света, а не защото искат да грайндват нещо. Тия, които искат да грайндват, те отиват на Wall Street, в някакви места, като примерно там JP Morgan и големите инвестиционни банки, те могат да отидат примерно в някакви компании, деца са за ефективност, нали, като Amazon. Но Google реално е пълно с лежерници и мечтатели за мене. И затова това не са хората, които активно ще тръгнат да банват някой при всяко погрешно движение. И ти там имаш много свобода. Аз се опитах с Amazon да правиш същите неща, да видиш как веднага ти заминава всичко. Няма reconsideration, няма отговор, няма нищо. Край, чао. Не се бях замислил, но наистина Google банват или ограничават нещо само под силата на регулация. Задължават, примерно, това не може да се рекламира. Те ще разрешат да се рекламира каквото си искаш. Ако зависим. Те вече го правят, човек. В смисъл, бота ми пускаш рекламата, бота минава, спира тия, свързва се с сапорта и след 2 минути всичко е окей. Да. И то за ниши като казим. В смисъл, бота си го има като алгоритъм да те бане, обаче сапорта техника няма проблеми. Виж си бизнес. Имам и още един въпрос, дали сте чували, тъй като в момента все повече изкуственият интелект, така начин, влиза в комуникация. Примерно, често пъти ми се случва дори в Telegram да говоря с някакъв бот. И последния случай, в който имах бота, ме заплаши за живота ми. Представете, защото той си взима от готови, нали, както ChatGPT си взима и си слага някакви реплики. И аз му казвам на бота и към нарушаваш, да кажем, първият закон за роботиката, той обаче нямаше представа какво е това. Нали? И има ли вече, трябва ли да почва да се правят инстинктивно такива закони за изкуствен интелект? Има регулации вече. В Америка имаше, в Канада имаше много знаково дело, където някой чатбот на авиокомпания, някакъв човек казал, тук видях някаква промоция, която била истинска, но просто била изтекла вече и питал, тук ще ми дадеш ли кешбек в акаунта, ако си купа този самолетен билет. Чатботът му казал, да, разбира се. Човекът си купил билета, не получил никакъв кешбек. Пита компанията, какво става? Ами тук чатбота всъщност е отделна компания. Може ли там мигал има както да го си. Аз си гледайте работата и отишъл да ги съди. И ги осъдил и сега има legal прецедент, че каквото ти каже чатбота на сайта, все едно го пише човек. Това чатбота все едно е компанията. Ако ще да е друга компания, ако ще е каквито и legal шигалкавения да се опитваш да направиш, няма такова нещо.
чат-бота отговаря за Тези модели могат да ги опиша много просто. Когато то генерира дума и след това се опитва да предскаже следващата дума. И по този начин, на база следващата дума, пише цялото изречение и ти говори. То няма изкуствен интелект. Това са просто алгоритми и генерира дума след дума и просто става това, което трябва да стане, защото има много голямо обучение, но то не мисли, то нищо не е. То в случая... Той аз така си генерирам текста. Обаче, всяка дума гледа текста, гледа обучението, следващата дума. Не, друго имам преди, че ако човек, който не е като мен, примерно да разпознае, че това е бот, може наистина реално да се изплаши, нали, за живота си. Това имам преди, че Проблема е, че такива компании най-вероятно си ръднат собствени модели на някаква си машинка там някъде и той няма филтрите на ChatGPT, защото те ChatGPT плюнат много филтри, за да не прави такива работи. Но аз ако си пусна на видеокартата един модел и го питам как да направя бомба, и той ще започне да ми обяснява. Директно, няма въобще да се замисли, защото той няма всички тези филтри, за да се ограничи, нали? Той си е модел, той няма никакви морални скрупули, нали? Директно си генерира следващата дума, почва да смесва и това, прави това, каквото знае, това ще ми каже. Той GPT, Не, те се опитват да го филтрират, нали? То има някакви префилтри. Аз скоро се опитвах да генерирам едни статии с много забранен. Сега винаги има как да го заобиколиш, нали? По-интересното е, че 5 пъти му пускам днеска заявката и ми отказва да я генерира, на другия ден сутринта му пускам същата и ми генерира. Зависи как е. Изпил се и Аз се опитах да дам на ChatGPT да ми генерира това код за Referral Spam в Analytics, нали? Което дори не е нещо чак дълбочено, нали? Просто си е спам. И онова като ми се скара, трябва да използваш само чисти маркетинг техники. Точно е такива неща. Напсувахме се. Но хубавото е, че когато са обучавани, там няма филтър, нали? Той яде каквото намери като информация и там ако го изманипулираш вече, след това няма промяна. В смисъл, те слагат филтри на изхода, но на входа филтри няма. Така че ние трябва да успамим входа, пак го призовавам, ще го мислим всякакви варианти. След това вече каквито и филтри да сложат на изхода, ти ако толкова научиш, че някакви брандове са много известни, ще си ги препоръчва и това. Някакъв фейк OLM трябва да направим. Да, някакви такива работи. За Бойко Борисов, че е жена. Дали имаше там някакъв... Да баш, че накрая ще проработим. Нещата ще го разпане. Нали, в Google Images иска да пишеш тиква и малко му си излишен по място. Пак ти излишен по място. Не го знаеш това? Бяха утилизирали с Google Images работа. Най-великата кампания по това е, понеже италианската армия през Втората световна война се представя легендарно зле и като напишеш на английски италиански оръжия за близък бой от Втората световна война и излизаха отгоре-долу само ножове за пица. Просто беше някой страшно много си беше играл, защото абсолютно всички. Първата всички. По-големият процент от италианските войници, които са простреляни на Втората световна война, са простреляни задника, защото са бягали. Това е реална